Pad 200 е от онези раници, които не се опитват да впечатляват на всяка цена. Вместо това те залагат на практичност, минимализъм и стил. Компактният дизайн е подходящ както за офиса и университета, така и за ежедневните пътувания. Черното оформление е допълнено с дискретни червени акценти, а когато отворите раницата, ще откриете ефектен червено-черен интериор, който придава собствен характер на модела. Основното отделение побира лаптоп с диагонал до 15,6 инча и оставя място за документи или аксесуари. Отпред има добре организирано отделение с вътрешни джобове за зарядни, кабели и периферия, както и бързо достъпен външен джоб за нещата, които използвате най-често. Genesis е помислил и за защитата. Подплатеното отделение предпазва лаптопа от ежедневните удари, а външната материя е устойчива на пръски и лек дъжд, така че техниката ви остава защитена и при внезапна промяна във времето. Комфортът също е на ниво. Омекотеният гръб и широките регулируеми през рамки правят носенето удобно дори след няколко часа. Размерът на раницата също е добре премерен. Достатъчно компактна е, за да не ви изкушава да носите излишен товар, но предлага всичко необходимо за ежедневната работа и обучение. С две думи, Genesis Pallad не е аксесуар, който крещи за внимание. Това е раница, която печели с добре обмислена организация, надеждна защита и удобство, което ще оценявате всеки ден. И именно това я прави отличен избор за всеки, който търси функционална и стилна раница за своя лаптоп.